тази част. Почваме да закриваме лека по лека. Ето вижте, почти се закри. Ето това е този надпис. Тук ще закрием и черните надписи. Така. То е лесно черното да се закрие. Ето, веднага е. И това е готово. Така и това остава да закрием. Малко ще има петна. Може да си го закачите, ако искате някъде. Ако го искате да го продам. Може да си го закачите на стена. Ой, не падай телефончик. Вижте от какво на какво стана. Така. Много е яко. Този човек е абсолютно много як. Аз тук си го държа. Не гледайте. Сега ще залепим и някои стикери. Прибираме. Уи! Може да видите, че тук е коче на бюрото в кафе. Така, завъртаме така. Сметалка ми така да го правкам. Има на хартик, чакайте да бъде вкусно. Ще отцветяваме след 5 минутки. Така. Тези лепенки сега ще ги Аз някой съм ги схабила за месесерами, защото много знаете, че съм на училище. Така, тук има една лепенка от тези. Тук имаме още една лепенка от тези. Имаме още една лепенка от тези. Имаме още една. Ето, да видите месесерами. Тук имаме ножка. Наобратно месесерами. Така имаме лепилце, имаме фломастър, всичко. Абсолютно всичко имаме. Кари лафера. Така, малко съм го цепила. Така. Това ще го видите в част 4.